сега като водиш по кърска любов, трябва да си избериш правилното място. Задължително правилното място. Правилното място и някъде да е леко скришно, защото иначе могат да фанат. Да си размените местата с булката. Да. Карайте внимателно, защото може да има по пътя доста премеждия. Може да има изненади. Да. Едно знаме. Къде е мястото, спирате, оглеждате се внимателно. Така. Внимавайте да не излезе някой. Добре дошли. Да. Така. Влизаме с по да влезем. Добре дошли, така, друго. Ясно е, тук са тия работи. Той да се сложат до гумите, да не биде да случайно колата да иде някъде. За гумите отърви ръчната. Защото сме на бър тук. Евентуално слагаме, подпираме от двете страни. Защото може да стане гаф, другари. Така, леко внимателно. И се вади комплекта от багажника. Това са комплекта от багажника, защото булката през това време се надява. Значи няма да бързате, защото може да се оплаши да избяга в гората. Булката сега няма да я гледа, тя малко опред пред колата се подмива. Да, точно така. Значи тук е комплекта. Ето му комплекта. Евентуално ако искате, може да чукате в колата, нали? Ама... Кога? То ако вали. Нали, ако вали само. С другото време няма проблем. Затваряме. Така. Подбираме къде ще забием всяка колчета тук. Да, около колата. Така, вадим. Да се очертай мястото, иначе не мой. Значи, картичката вече я видяхте. Булката е ясно стара работа. Той е проверен комплекта, пълен е. Значи, вземаме и почваме да забивам на ето. Не се види. Така. Внимателно. Тук ще очертаем работата. Е така се чука, чука, чука. Така, внимателно. Пак се пипа. Така. Да вземем и евентуално минаваме от другата страна. Така. Охо, че падна от тях, ама няма нищо, ще се изправим. Пак ставаме. Еми, той са трудови злополуки някакви. Той са трудови злополуки, но тях няма да ги гледате. Чукаме. Няма да викате, защото мога ви фана. Значи тия работи мога да не ги правите. Така, пак вземам и следващото. И внимателно подхождате от другата страна, където е дамата. Така, леко внимателно. Да видя, защото много драки. И чукати, чукати, чукати. Тук има камък. Така. Леко внимателно. И с това време я целувате. Чукати я леко, за да не избяга. Така. И вземате последното колче. Вие са джиповите, гледайте и вие. Защо се е вало майката тук този терен? Забият се колчета внимателно до колата, защото после се мери правото да не навлезеш от чужда територия. Значи ето, тук, точното място, за да не се изложите, защото комшиите отсреща ще има проблеми. Така, след това Сезалчето. вземаме сезалчето. И сезалче не стигне между другото. Еми, то да се очертае от двете страни, колкото мой. Значи това го правите по-светло, защото евентуално в тъмницата няма да го отвидите. И просто дамата да не загуби. Значи, чакай, гледайте внимателно. Вързвате. Така. Да се види всичко както трябва да бъде. Така. Влизаме. Стартаваме. Ако имате нивелир, може да нивелирате и височината даже. Евентуално. Малко ни е преценена дължината на сезала. Но това да го знаете, да си вземете малко повече. Ще си примерите колата предварително. Предварително ще я примерите, за да няма на история. Той сега е показно. Сега е само показно. Така. Ето, това трябва да стане горе-долу. Като цяло, нали? Ориентир същата работа от другата страна. Ето, виждате. Точно, за да се знае колата точно къде да бъде.
тук може да сложим, примерно, Отличителен знак на кого е? отличителен знак, да, с вашето лого, примерно, нали, какво ще правите. Ето. Така. И оттам нататък всичко тук. Може да поканите вече. Да, може да поканите по Може да стилът. поканите, нали, дамата, която сте решили, нали, евентуално да чукате. Евентуално, ако се е съгласил. Да, ако се е съгласила. Така, отваряте пак. Да и пази сянка. Пази сянка. Така, почиствате от твърди предмети, да няма изненади, нали, евентуално. Защото все пак ще има употребяване на така, гледате вятъра на къде е. Гледате така, леко. Така, дамата да е прилежно, така внимателно, евентуално подлагате. И ако искате подпрете щука евентуално, за да ни хръкне. Така, ако желаете, жената може да е тука, евентуално ако вземе да джасате по-силно, да си удари главата в бронята. Така. На коленките. На коленките сега винаги трябва да имате по 2 чифта. По проста причина. Едно, че да не се ожулите колените. Така. Да не съм ушна само. Че се повреда преди съм почнал да чукам. Ако не си сложите тези работи, може да ви хванат, ако сте женени. Примерно. Или имате повече от една любовница. Да, имате повече от една любовница. И може да се прецакате да бъдете хванати. Ето всичко това е приготвено. Така. Ето. Внимателно го слагате. Защото ако се осакатите, много боли, да ви кажа честно. И жиди горилото Да. без нищо. Всичко така, ето всичко е приготвено. Просто едно показано направим. Така. Ето слагаме. Да, натръбна бебе, ако стане добре. И така. Ами, нищо друго не остана, освен да поканим дамата. И тези гумички са много важни. Вижте ги отблизо. Защото в тази кърска, нали, игра може някой да ви оплаши и без да искате да направите белята и да напълните дамата догоре. Така. Като служебна кола. От тук нататък оглеждате се внимателно и поканвате дамата. Значи, подхождате към автомобила бавно, отваряте вратата, нали, поканвате я. Аз се взема. Али, ако искаш, ще сетиш, защото ще се почва. Да, така. Тя слиза, вече сте я съгласили, няма проблем. Вождате. Значи, дамата, както искате я подложете, насам, натам, както искате. Той няма да го показва. Той няма го показваме вече. Давате гумичката, тя ви я поставя и почваме, нали. Евентуално на коленките. Така, нали, всичко е сложено тук. Примерно така. Така, нали, като погледни реално, така. Охо, той е станал така. Добре. Слагате всичко внимателно и с леки поклащания почвате. Много внимателно, като се оглеждате евентуално за такива хора, които недоброжелателни. Така леко внимателно изпълняват си. Примерно после, нали, така. Така, примерно, нагоре, надолу, отстрани, примерно така. Нали, вече както желаете, и си и вашето лично извращение, как ще се чукате. Така. И след това, като свършите, евентуално не сте направили беля, никой не ви е хванал, така всичко прибирате. Ако не сте свършили нещо, дамата може да ви трясне директно в челото. Ако всичко е нормално, няма никакъв проблем. Значи, има и друг случай. Внимавайте много да не вършите работа. Защото може да използва и тухлите, които са с дупки. И докато още ви е в така добре състояние, в вдигнато състояние, може да го тракне и край с него. Просто никакъв проблем няма да има. Така, сгъваме всичко за другия път, защото все пак ще ви трябва. Така, слагаме. Дамата, докато си почини от половия акт, просто да е одушевена така. Сваляме всичко по същия начин.
И вие те с джиповете пак внимавайте, ей. Какво правите? Защото ходите пак не си плащате местата. Така. Картичката я запазвате за дамата. Да е радостна и да помни кога сте и направили най-доброто щастие в кърската любов. Това е перфектната игра. Желаем да сте здрави и все така весели с първа пролет. Да, честито!